напишем, буди силен интерес. Това е цифра 6. Тази цифра непозната, тънка, нежна, чудновата. Нека име и дадем цифра 7, да я наречем. Такива полелца имам аз в ръце, деца. Лекичко ще ги кръстосам и ще стане цифра 8. Ако цифра 6 обърнете с басунчето надолу, в нова цифра ние ще я превърнем. Ако име и дадем, как ли ще я наречем? 9. Бедно празно колелце, нищо няма, ни бастунче, ни коренче, няма и печенче. Цифра на буква О прилича, тази цифра 0 се нарича. Застани за единицата, а тя празно на балонсо си издула. Искам да съм цифра важна, но сама съм маловажна. Застани зад единицата, тя е най-малка в редицата. Позволи се стана добро тебе отстрани, дай ръцете си да хванем, да наплачем сам сами. Какво става много мила, сякаш че получих сила. От малка деница станах цяла десетина. Вече всеки ни познава, ни приятели сме с нас, кой с нас не е решавал трудните задачи в клас. Добре.